Здравейте и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието, днес ще летя за Италия. Отивам в Милано за 2 нощувки и в момента се отправям към метрото, така че да полетим заедно. Приятно гледане! В Бергамо. Сега имаме малко време да си отпочинем и се отправяме към Фликсбуса, който тръгва след половин час от Бергамо, от летището на Бергамо към центъра на Милано. Така че към автобуса. От летището в Бергамо до центъра на Милано, където ни остави Фликсбуса, се возихме 50 минутки. След това седнахме да хапнем малко, но нищо не ви снимах, защото бях много гладна и забравих. И сега сме се запътили към апартамента, който сме си наели с моята дружка. Обаче автобус, на който се качихме, си е сменил маршрута, така че сега ще походим километър и половина и се пренасим направо в апартаментчето сега. Ето това е общия двор на този, да го наречем, комплекс. И идвайте сега насам към апартамента, който между другото изглежда много добре. Сега ще ви го покажа. И влизаме. Имаме холна част, много симпатична. Ето така. Кухничка и трапезарна част. Тя много е сладка. Ето сега насам тук е спалнята. Ето тук имаме някакво бюрце събарнали, но е много готско. И насам е банята. Абе, много готино. Ще ви оставя отдолу колко е цената за нощувка. Настанихме се, ще си отпочинем малко и ще се пуснем към центъра на града, така че ще се видим след малко. Да ви вметна нещо и за градския транспорт, тъй като се повозихме и в автобуса за около 15-16 спирки, докато стигнем тук до апартамента. Цената на билета е 2,20 €. Имат терминалчета вътре, посттерминал, на който с дебитна кредитна карта може да си платите. Така че много удобно. А сега се отправяме към центъра на града. Хора, преди малко се прибрахме, часът минава 10:30 и хапнахме много вкусна пица. Аз мисля, че от няколко месеца не съм яла пица и си го пазех за това идване до Италия. И тъй като сме в Милано и тук шопинга е на почит, с моята дружка си купихме някакви готини работи. Едното от тях е от Фурла. Си взех един държач за карти, много готин, защото вътре мога да си сложа и парички кеш. След това през Сефората си взех една четка, масажор за скалп и един шал си взех. Отпочинахме и се качихме на трамвая, който струваше толкова. И сме готови да си лягаме. За утре нямаме много план за деня, защото дават да вали дъжд евентуално. Иначе имахме идея да ходим до езерото Комо, но тъй като с автобус всичко е разпродадено, а с влак не сме сигурни за колко часа ще станем готови, така че нещата са абсолютно неясни, но в крайна сметка сме на почивка, така че няма да си даваме зор, ще се видим утре сутрин. Добро утро от ден втори в Милано. Днес времето е скапано, облачно, няма слънце, дават го и да вали.
което аз не вярвах, че ще се случи, но е много вероятно. Но въпреки това с моята дружка сме измислили, че ще ходим до езерото Комо. Така че преди малко взех билети за влака. Ще ви оставя този линк отдолу с уеб страницата, от която си взех билетите. От Милано, от централната им гара до езерото Комо излезе билета, че е с едно прикачване на една от гарите. И двупосочния билет за часовете, които сме си избрали, е по 10,40 евро на човек, което ми се стори много ефтино. Така че да отиваме натам. Хора, искам някой да ми каже, кой е измислил дъждобрана с къс ръкав? Това е пълен абсурд. Заваля преди малко. Ние мислихме да се пуснем, да се поразходим до някои от станциите, или поне аз си го мислех, да се поразходим до някои от станциите с метрото по пътя пеш, преди да се качим, защото имаме доста време, обаче заваля дъжд и... Да. Така че времето не е с нас. Нямам за сега добри впечатления от Милано, но времето не зависи от Милано, а от сезона. Така че да, продължаваме нататък. Ето го билетчето, 2,20 евро за метрото. И оправихме проблема с дъждобрана от китайския магазин за 4 евро. От гара Комо към Ерлата се прикачваме за 10 минути за гара Комо Лаго. Ще се возим за 10 минути на втория етаж на влака. Тази почивка ще съм на пица и на чай. Просто навънка наистина захладня. Обиколихме около езерото. Много е красиво и съм сигурна, че когато е по-хубаво времето ще бъде много готино, така че пак бих дошла. След това се пошляхме по магазините, аз се обзаведох с нови придобивки. И сега сядаме да обядваме и да вечеряме наведнъж, защото е 5 часа. И след това ще се отправяме към влака. Турът по магазините продължава, аз се здобих даже и с шапка. Значи казвам ви, ако дойдете есенно време, по къс ръкав тук и изведнъж се скапе времето, мога много хубаво се обзаведете с дрехи, които не сте си мислили, че ще си вземете. Ама много хубаво се получи така. Да, аз имам личен стилист, така че сме се барнали и двете. Така че ще се продвижим още 1 час и ще се прибираме за днес. Но тук е много готино. Определено Комо е много по-красиво градче от Милано. Поне от Милано частта, която е градската, но тук просто е китно, мъничко и всичките хубави неща са много хубаво направени. Уличките, заведеницата и такова цялото настроение на мястото е много приятно и на където да се обърнете, просто красота от всякъде. Така че ви го препоръчвам.
Това ни е първия влак за навръщане и сега се качваме на втория етаж. Много е яко. Хора, да знаете какво се случи. Качваме се на първия влак от езерото Комо. И по принцип там трябваше да се возим около 10 минути за около 2-3 спирки и след това да слезем, за да може да се прикачим от гарата там до тази, от която тръгнахме сутринта. Качваме се ние, минава първа станция, втора и вече след втората почнаха да са някакви различни, които на идване не бяха такива. И ние се повозихме още 3-4 спирки и забелязваме на картата, че ние тотално се отклоняваме. Аз сме се качили на правилния влак, този беше единствения на този перон, имаше на табелата, пишеше и аз не знам къде е проблема. Няма значение, слезли сме на тази гара, на която сме слезли и гледаме, тук има карти сложени, тъй като няма човек на гише, има табло, на което може да се обадиш за помощ и за информация. И познайте, жената вика, но парли инглезе! Еми, супер, това е чудесно, ние сме в Италия и тук никой не иска да говори да ти помогне. Направо ви казвам, това не ми се беше случвало, но в крайна сметка просто чакаме следващия влак, който е за същата посока, която за нас е грешна. И доколкото видяхме, също ще ни закара до Милано, просто няма да бъде на гарата, за която ние сме си взели билети. И познайте сега, ние билет няма да си купим и ще се возим гратис, защото ние усетим. Това ще го качим след като пристигнем. Но това е защото ние искаме да се минеме с нещо. Обаче ако ни сгащат, какво ни чака, никой не знае. Просто чудесно! Ще ви държа в течение на нещата, докъде сме го докарали. Стигнахме в Милано, по живо и по здраво. Просто пак взехме същия влак, който уж беше за различна крайна дестинация, която пак е гара в Милано, но не е на централната гара, а беше някаква друга. Слязохме на нея, оттам се качихме на метрото за 3 спирки и сега сме отново при Дуомото, което е много красиво вечер и се отправяме към трамвая да се повозим и се прибираме, защото днешния ден се каза дълъг, много хубав, с много емоции и продължаваме утре за последно. Добро утро! Последен ден от Милано. За щастие, дъжда спря 10 минути преди да напуснем апартамента и сега имаме около 5 часа свободни преди да отиваме към Фликсбуса, който ще ни закара до летището. Честно казано, с този багаж, с който сме, не ни се ходи на някакви места. Не знам. И да ни се ходи, трябва да ползваме доста градски транспорт, защото ни тежат чантите. Така че в момента сме се пуснали малко пешеходно. Ще се пускаме пак към някакви магазинчета и въобще така лежерен ден. Тая почивка мина под знамето на шопинга и на мързела. Но в крайна сметка не може всеки път да обикаляме на някакви неща. Ще дойдем пак в Милано или на Комо, някъде в региона. Но да, малко кадри от града и така. Видяхме този замък на картата и тъй като имаме много време, се спуснахме отново към Дуомото. След това пак по уличката с многото магазинчета дойдохме до замъка, но не сме влизали вътре да разгледаме музейната част. И сега се спускаме през парка, за да видим нещо като Триумфалната арка. Не съм сигурна, не съм проучила, но вижте, тук има катерич. След пицата идва време и за тирамису в едно от най-известните местенца Спун.
Това тирамису не беше много добро. Аз изех с шамфастък. Странно ми беше, така че не мога да ги похваля. За 6 евро мисля, че пак трябва да опитам, но или с нутела, или класическото тирамису. И сега, след смяна на метро и автобус, достигнахме до точката, на която чакаме Фликсбуса да ни вземе. Сме до магистралата. И сме до магистралата, точно така. Защото на връщане имаше опция само единствено от тук да мога да взема билет, защото бяха изкупени. И точката, на която идваме, е някаква много странна. Ние сме реално, до нас е магистралата, но на магистралата тук има направено локално, сега ще ви го покажа, от което ние се седим ето тук на спирката. Йоко, приготви се. Ето това е спирката тук. Минахме ето през това нещо, след като слязохме от автобуса и излизаме на локалното. Виждате, колите се движат яко. И ето от тук трябва да ни дойде автобуса, който ще ни закара до летището, за да се прибираме. Беше доста уморително, да ви кажа. Не заради друго, но покрай времето, навличането с дрехите, знаете как и като се пътува с багаж. А изкарахме и цял ден от 10 сутринта, сега е 4:30 с раниците. И си е тегава работа с ръчния багаж, или с това полета да ни е късно през деня, трябва да освободим по-рано. Така че за бъдеще трябва да го помисля. Не е много вариант, ама само в такива часове имаше полет, така че след малко отиваме на летището. И да се отбележи последните чекирали се за довиждане. Благодаря ви, ако сте станали до края на това видео. Ако ви е харесало, може да го харесате, да го коментирате, да се абонирате и да очаквате скоро новото ми видео. До нови срещи!